Добре. Показахме субтест. Сега, почваме с решението на fraction. Как ще подходи? Обикновено, когато записвам видео с решение на дадена задачка, преди това съм си разписал решението, за да видя всички мутики, къде какво ще излезе и след това го записвам. Тук нарочно не съм го направил предварително, защото искам тестовете да ме водят. Аз ще подходя към тази задача по следния начин. Ще се опитам първо да пиша тестовете и след това да имплементирам кода, така че тестовете да минават. И това е до някъде там му викат Test Driven Development. Аз няма да го спазвам едно към едно. И когато стигнем до Test Driven Development тази концепция, вече ще го покажем официално, но тази задача позволява тестовете да водят. Така че аз ще вкарам сравнително малко мисъл в имплементацията, но ще вкарам сравнително много последователност в тестовете, така че да съм сигурен, че имплементацията, която пиша, е достатъчно добра, че да ми покрие тестовете. И ще го карам метод по метод. И затова ще го разцепя на части. Тази част ще направим само init, следващата част ще направим ctr, repr и нали ще продължим съответно надолу. Така че дайте направо да го започваме. Изтривам си тук нещата, които направи за субтестовете за предната част и казвам dev test fraction init. Два случая искам да изтествам. Self subtest happy case pass не passing и искам да кажа wait self subtest това ще ми бъде denominator 0 raises error. Тоест, това е случая, в който ако си напиша деноминатор 0, трябва да имам грешка. И даже директно го пише. With self assert raises. Казали сме value error. Fraction 1.0. Така. Пускам го този тест. И ми казва assertion error, value error not raised. Ами, добре, дайте сега да го направим. If denominator 0 raise value error. Тук казваме denominator cannot be 0. Така. Пускаме, теста минава. Сега обаче искам да си направя и happy case, където ще инициализирам един fraction и ще кажа, че искам едновременно fraction numerator да е 1 и ще искам copy paste denominator също съответно и бъде 1. Сега като го пусна този тест, ще ми каже, че обекта от клас Fraction няма атрибут Numerator. Защо? Ами защото не съм го присвоил никъде тук за Self. Така че си го имплементираме. Self, Denominator, Denominator. Така. Пускам го теста, теста минава. И много важно. Теста, който съм написал, е малко некачествен. Нали? Като има нещо такова некачествено, например ние вътре в хака, му викаме, че това е малко доги тест. Малко не е качествен. Защо? Ами защото давам едно и едно за numerator, съответно и за denominator. И мога да направя следната грешка. Както копирах assertion, така мога да направя тая класическа грешка, където копирам numerator и само на self-а променям да е denominator, обаче тук не му променям стоеността. От copy-paste. Чиста класическа copy-paste грешка. Пускам го това нещо, теста продължава да минава. Теста не е добър. Защо? Защото давам една и съща стойност. За да ми е по-хубав теста, ще дам друга стойност тук. Пускам го, теста се чупи. Хващам си copy-paste грешката. Оправям си copy-paste грешката. И теста работи без никакъв проблем. И това е всъщност. Написах си тестове, че мога да си инициализирам фракшена. В един случай гърми с грешка, в другия случай се държи съвсем нормално. И с това изчерпвам за сега моят конструктор. Следващата част, към която ще преминем, е тестване на CTR и съответно тестване на RPR.